Здравейте на всички, аз ми Вани, добре дошли в епизод номер 1 от нашата кариера с Ливърпул. Да, правилно виждате, аз започвам кариера в висшата лига и то именно с Ливърпул. И сега ще ви обясня защо. Защо спрях като цяло самата кариера с Реал Мадрид? Не ми спрях я, за да може да играем в висшата лига с някой отбор. Чудех се кой да бъде този отбор, мислех да играя с Арсенал по едно време или с Челси, но накрая просто реших, че трябва да играя с отбора на Ливърпул. Не трябва, просто мисля, че ми е най-забавно да играя с тях. Така че да, това е причината да съм избрал Ливърпул за тази поредица. Нека набързо само да сложа отборите, които сега са в Шампионска лига. Това е Юнайтед. Добре, както виждате, ние сме в групите на Лига Европа. Нека махна Тотнам обаче, Тотнам не се в Европа. Уест Хем са, само че е в Шампионска лига. Чеква. Добре, това самото време на отборите е доста досадно. А, да, Нюкасъл бяха. Добре. И Ливърпул, както ви слагаме ги в групите на Лига Европа. И да, другата причина да започна кариера точно с Ливърпул е, да може ги да върнем обратно към успеха, както се казват. Така ще се казва и самата поредица. Обратно към успеха. Както знаете, Ливърпул през последните години бяха топ отборите в Европа, но през миналата кампания за тяхно съжаление не се представиха толкова добре. Нито във висшата лига на Англия, нито в Европа. В Европа главните виновници за това бяха именно Реал Мадрид, честно казано. Вече колко 3 години подред Реал Мадрид коства на Ливърпул Шампионската лига. Но вече феновете на Ливърпул могат да бъдат спокойни, защото Реал Мадрид няма да се вига Европа, освен ако да отпаднат по една или друга причина. Така че да. Нека разгледаме все пак състава на Ливърпул. Ливърпул вече направиха доста промени в единския живот. Нека видим на вратател, ще се остане Алисън Бекер със сигурност. Нямаме причина да го сменяме. Уникален вратар, безспорно. За негов заместник имаме Кедехер. За леви бекове по-скоро разполагаме с Андрио Робъртсън и Цимикас. Next Watch Development Plan на Андрио, само че не този. Това е за Уитфута, така. Цимикас имаме и това момче Джеймс Норис. За защитници разполагаме с доста избори. Матип, Джо Гомес, Ван Дайк, Ибрахима, Конате. И мисия Матип просто да го разкарам. Матип просто е ненужен тук. Трент Александър Арнолд. Уникален футболист, който всъщност според мен не е за десния бек. Евентуално може да му намерим заместник. Фабиньо на 28 години за CDM. За халфове тук нещата са доста сложни. Артур вече му изтекал найма, така че го махаме. На Би Кейта, Чембървейн и Джеймс Милнър са махнати вече от състава на Ливърпул, физическия живот ми са продадени, но тук не са, защото няма как да сложа самите трансфери все още в играта, няма готови модове. Пробвах да сложа, не става. Но спокойно сега просто ще ги продадем. За креативни халфа разполагаме с Харви Елиот и Фабио Карвальо. Изключително млади и талантливи футболисти. Нека сложи добавам бани на тях. За ляво крило разполагаме само с Луис Диас. За дясно крило разполагаме с може би най-доброто дясно крило в цялата висша лига, именно Мохамед Салах. Централ форвард Роберто Фирмино, както знаете, той вече не е футболист на Ливърпул. Диого Жота ще го конвертна до ляво крило, за да може да имаме повече широчина там. За централен нападател разполагаме само единствено с Дарвин Нунес. Това е критично зле, само като чуете това нещо. Мисля да намерим един по-добър централ форвард, защото Коди Гакпо просто не го виждам там. Не съм фен на Коди Гакпо, съжалявам. Така. Халфовата линия е трагикомично зле в момента. Задължително трябва да вземем поне един нов халф. Нека видим с колко пари разполагаме към този момент.
160 милиона. Със сигурност ще продадем доста футболисти, но преди това искам просто да си подсигуря един добър централ форвард в лицето на Пауло Дибала. Странен трансфер, да, Дибал в Ливърпул, това звучи доста странно, но просто искам да го взема, тъй като видеския живот аз доста кефя на Пауло. Сега въпросът е кой да дам. Да дам Жота или да дам Коди Гакпо? Ще дам Жота, защото е по-стар. И 30 милиона. Айде 20. И 41 милиона паунда. Няма шанс, 31. Добре, стискаме сърцете на 33 милиона паунда плюс Джоко Жота за Пауло Дибала. Отново казвам, странен трансфер, безспорно, но Дибала е един изключително талантлив футболист, който така и не може да се развие потенциала напълно. И сега ще му помогнем да го направим. Казваме добре дошъл на Пауло Дибала в съставът на Ливърпул. Изключителен трансфер. Ние сменяме Юрген Клоп в Ливърпул. Дано успеем да спечелим Лига Европа, това ни е главната цел. И съответно едно добро представяне в висшата лига. Ето го Пауло Дибала. Минава своите медицински тестове. Ето ни нас. Ето го и Дибала с фланелката на Ливърпул. Изключителен трансфер за мърсайци. Дано Дибала играе много добре за нас и да ни помогне да си печелим Лига Европа и един FA Cup примерно. Това пак ще е успешен сезон за нас, като за първи естествено. Няма да правя повече трансфери за първи епизод, ще оставя в коментарите на вас да ми предложите какви футболисти да взема. Тъй като аз нямам идея какви да взимам, вие ще предложите. И да, сега нека симулираме малко да видим дали ще имаме оферти за футболисти, които съм пуснал да се продават. Оферта под найем за Фабио Карвалио, директно я реджектваме. Нека видим, имаме нещо добро в академията. Някакъв китаец. Следевия крак, но ще го направим яво криво, няма значение. Този пич е тотално юзлес, добре го махам. Уилфред Заха му тича договора за евентуална резерва. Мисля, че може да ни свърши една много добра работа. Пишете в коментарите какво мислите вие по този въпрос. И честно казано, това ще е за първи епизод. Няма смисъл да губим повече време, да бавим повече време, че да кажа. Както казах, пишете в коментарите какви трансфери да направим в следващия епизод. Какви още трансфери да направим за халфата линия, да видят как физическия живот и видят нещо по-различно. Та да, ще си видим следващото видео. Чао!